Напоследък стана модерно да се говори за стрес, че всекидневно сме подложени на стрес в различни сфери и аспекти от живота си: семейство, работа, личен живот. Но истината е, че стресът не е толкова лошо нещо. Стресът е механизъм, благодарение на който ние всекидневно се справяме с задачите, ангажиментите си, взаимоотношенията си. Стресът ни движи напред. Дистресът всъщност е този, който ни разрушава или води до така нареченият отново модерен израз на бърнаут. Какво осъзнах аз? Факт е, че стресът е част от живота ни, че присъства в ежедневието ни. Но истината е, че самите ние осъзнаваме, че сме подложени на такъв, и питам, какво правим по въпроса? Единственото, което правим, е да се крием зад оправдания и да не предприемаме никакви крачки да подобрим общото си състояние. Дори самата аз минах през такова нещо. И това, което мога да споделя от личния си опит, е, че наистина от няколко месеца доста се грижа за психичното и физичното си здраве. Като избирам да се храня с по-хубава и здравословна храна, тренирам и също така много се движа. Постоянно правя разходки сред природата, в квартала и изобщо, когато имам възможност, винаги съм навън. Всяка сутрин започнах да ставам час и половина по-рано, преди всички, за да имам време за себе си. Да се погрижа за собственото си ментално и психично здраве, защото когато ние го правим, в нас остава едно усещане, че се грижим и за себе си, не само за всички около нас. И това ни помага да посрещнем деня и предизвикателствата, които ни готви, доста по-спокойни, балансирани и мотивирани. Събуждам се с енергия и с желание да го изживея този ден. Най-хубавия ден в живота ми е днешният. Благодарна съм за днес. Важно е да сме тук и сега. Разбирам, че плановете са важно нещо, но нека не гледаме само глобалната картина. Защото когато мислим само за глобалната картина и не се грижим за себе си днес, е възможно да нямаме шанса да осъществим всички планове, които си правим ежедневно. И знам, че тук може би някои от вас ще си помислят: много е лесно така на приказки, аз нямам време. Напротив, всички имаме време, просто имаме различно подредени приоритети. Неотдавна чух един пример, в който една жена споделяше, че ако за момент си представим, че един човек е неизлечимо болен и буквално му остават няколко седмици живот, но някой дойде и му каже, че ако в конкретен ден и час от седмицата той е там всяка седмица, в продължение на 8 седмици, напълно ще бъде излекуван, какво мислите, че ще направи той? Той ще бъде там. И не, няма да кажем: сега нямам време, ама то децата, ама то работата. Не, той ще бъде там, защото това е негов приоритет. Други ще кажат, че не може, децата, те са приоритет, да се грижат за тях, те са преди всичко. Не, всички деца имат нужда от здрави, балансирани, хармонични родители. И те усещат нашите настроения. Те попиват нашите настроения. И когато следващият път оставите себе си на заден план, си помислете какъв пример давате на сина си или дъщеря си, защото вие сте техен модел за подражание и в утрешния ден те ще постъпват със себе си точно така, както вие постъпвате днес с вас. Не му трябва много на човек, за да бъде щастлив. Достатъчно е да започне да се приема, да се обича, да живее тук и сега, да
се грижи за себе си всеки ден, без изключение. На слънцето, на природата, на малките неща в ежедневието си, които безцеремонно пропускаме всеки ден. Наистина, има много смисъл в това. И съм наясно, че вие много добре знаете всичко това, което ви казвам в момента. Чували сте го безброй, хиляди, милиони пъти. Но има разлика между това да знаеш и да осъзнаваш. Затова нека бъдем по-осъзнати. Нека предприемем действия още днес, да започнем да се грижим за себе си. Защото намерението не е равно на действие. Хубав късмет!